Добре дошли в този епизод. Както вече сте видели от заглавието, ще ви разкажа как точно Чернобил и аварията през 1986 е повлияла на рибите. Абе, много скучен бекграунд. Я да я вкарам малко в магията на Чернобил. Така е по-добре. Това, което ще разкажа в този епизод, няма да е концентрирано изцяло върху самата авария, просто ще разкажа какво точно е повлияло на екосистемата на рибите и какви неща чета в интернет, тъй като на мен беше изключително интересно да забележа, че има такива аномалии и то не само върху човека, но и върху животните и самата река Припят, която е много дълга, над 700 км. А ако някой от вас не са запознати с историята на Чернобил, можете да гледате филма, който е в HBO, то по-скоро е като сериал, за да се запознаете по-подробно какво се е случило. Освобождаването на радиоактивни вещества като Цезий-137 и Стронций-90 замърсява изцяло реките и езерата в региона. Генетични мутации. Излагането на радиация може да причини изменения в ДНК-то на животните, както и на хората, което изцяло води до мутации. Това може да се изразява в физически аномалии, като неправилна форма или размери. Огромни размножителни проблеми. Радиоактивността може да влияе на репродуктивната система на рибите, като намалява плодовитостта или причинява деформации в тяхното потомство, ако въобще се стигне до хайвер. Здравословни проблеми не само върху рибите, а и върху хората, които ще ядат тези риби. Рибите, изложени на високи нива на радиация, могат да страдат от много заболявания и заслабнало имунитет, което ги прави по-податливи на инфекции. Сомове от 60 до 200 кг, вие представяте ли си? Съществуват слухове по-скоро за гигантски сомове в Чернобил, които тъжат до 200 кг. Но това е по-скоро мит според мен, отколкото реалност. Но въпреки това, в зоната около Чернобил има увеличени размери на рибите със сигурност, включително на сомовете, и то по-скоро заради по-малко човешкото присъствие и по-естествените условия, но пак казвам, няма научни доказателства за сомове с толкова големи размери. Реалистичните максимални размери на сома в естествените условия обикновено достигат до около 100 кг и дължина някъде около 2 метра. Пак казвам, твърденията за сомове тежащи 200 кг, вероятно според мен са преувеличени или част от градските легенди, свързани с радиоактивната зона около Чернобил. Радиацията изцяло може да има различни биологични ефекти върху организмите, но не съществуват убедителни доказателства, че тя може да предизвика растеж до чак толкова екстремни размери при рибите. Също така се счита, че ако се абонирате за канала, абсолютно нищо няма да ви стане и така ще качите абонатите ми с един нагоре. Благодаря ви, че гледахте, харесайте видеото и очаквам долу в коментарите да напишете кое е най-абсурдното нещо, което сте чували след аварията в Чернобил.